Здравейте от Евротоп Auto. Днес сме се събрали тук на летището, за да тестваме два интересни луксозни седана от 2005 година. Да видим какво ще стане. Евротоп Auto, твоят доверен партньор за внос на автомобил от Европа с гаранция. Разбира се, както се вижда по интересният интериор, аз седя в Volvo S80 с 4.4 V8 и 315 конски сили под капака, които задвижват и 4-те колела. Тук интересното е напречно разположеният V8, разработен с Yamaha. Да, може би не е най-популярният автомобил, но затова аз в едно от предишните видеа го бях нарекал вълк в овча кожа. Тогава го сравних с BMW E60 и W211 при Mercedes. Хейтът на това видео беше огромен. Точно за това намерихме BMW E60 545 и решихме да застанем на стартовата линия да видим какво ще се случи. Сега, аз разказах вече на хората за Volvo-то. Моля те, разкажи какво караш ти. Тук караме едно E60 от 2004 година, 545, 4.4 като кубатура, 333 коня. Това е задно предаване. Де факто, според мен е логично на старта, може би Volvo-то да скочи първо, защото АВД и след това ти да ме наваксаш. По-мощен си все пак и по-лек. Очаквам точно това да стане. Да ми вземеш старта, обаче след това да те догоня и да ти избягам. Хайде пък да видим какво ще стане. А Даш, на спорт ли си? Колкото има спорт, толкова може. Започваме. 3, 2, 1, go! Това беше много неочаквано. Наистина. Въпреки това, че е назадно, някак си успя да вземе дори и старта, може би проблема е в мен, сега ще пробвам отново. Това беше много неочаквано, човек. Ако щеш ми вери, въобще мислех, че ще е обратното, ама ето. Не съм сигурен дали аз не направих някаква глупост и май не натиснах копчето, да ти кажа честно. Ще пробваме пак, бе. Имаш още два пъти, айде. 2 от 3. Имаме ли готовност? Ти кажи. И още как? Къде? Как седи до мене? Това вече беше интересно за гледане. Правиш нещо нечестно, ма не знам какво е. BMW-сти. Много спорно, неочаквано наистина. Макар че BMW-то е по-мощно, т.е. около даже точно 30 коня отгоре, което никак не е малко. Въпреки че са по тони 700 кг. Лъжа нещо. Нещо лъжа, викам. Какво стана? Бибе. Айде сега сме с топли гуми да видим какво ще стане. Е, същата работа, аз така или иначе не буксувам. Между другото, наистина впечатляващо. Не го очаквах. Терминална скорост 153,4. Не се сетих да погледна, ама съм някъде там и аз 148,9. Много готино. Наистина не очаквах тези две коли да са толкова еднакви на пистата. А Даш, има ли смисъл да коментираме разхода? Не мога да го коментирам, защото не го следа. Разходът е колко ти дадеш. Правилно, колкото сипеш, толкова харчи.
Предлагам ти да направим още един опит, защото искам тук аз да свърша една работа и след това мога да направим един летящ. Перфектно. Биеш ми при смяната на скоростите, между другото, и този път ще гледам аз да си ги сменявам. Пак тръгвам преди него и пак ме настига. И аз това му казвам, според мен се бавят ме скоростите. Защото... Не. Сега ще направим още един такъв, защото този път ще ги пипам аз. Втора. На трета сме еднакви. Вече трета взимам преднината с половин кола. И на четвърта завършим с една кола разлика. Мисля, че имаме определен победител. От старт, от място. Малко по-късно ще направим и летящ старт. 3, 2, 1, давай! Това вече беше добре. Така, 3, 2, 1, давай. Давай. Абсолютно също като миналия път. Просто старта е. Абсолютно, никаква разлика. Рязко те дърпам на втора, моята е по-дълга, май. Да, има нещо такова, Загуба, ама с достоинство. Мисля, че много добре успяхме да покажем, че Volvo е автомобил, който заслужава истинско уважение. Но нека се абстрахираме от това. Важното беше, че се забавлявахме много, а сега искам да попитам всички вас какви биха били следващите коли, които искате да видите на пистата в подобно видео. Абонирайте се за още много такова съдържание, както в TikTok, Instagram и Facebook. До скоро!